Здравейте за всички абонати на канала. Намираме се на Подбалканския път, близост до Сливен. Искам да ви покажа едно съоръжение мостово, което аз като строителен инженер просто не искам да коментирам. Нещата са, меко казано, опасни. Това съоръжение моментално трябва да бъде спряно от експлоатация. Веднага тук трябва да бъдат взети мерки, защото сега ще ви покажа и ще видите за какво става въпрос. Ето, само вижте надлъжната армировка на надлъжните греди. В какво състояние са. Хора, вижте за какво става въпрос. Вижте надлъжната армировка, даже в последната лява ГТ греда. Надлъжната армировка е ударена, най-вероятно от високо превозно средство. Всичките са ударени, изкълчени са. Те по своему вече не работят. Тези греди са с намалена носеща способност, може би до 10 на максимум 15%. Казвам ви го това по усмотрение, нали, от опита ми, който имам като проектант. Това съоръжение не съм минавал отгоре, но преди малко видях една кола да минава. Не е спряно. Това ще стане беля. Ще падне моста и ще се загубят човешки животи. Апела ми е към всички хора, които имат власт в АПИ, моля ви се, спрете го това нещо. Спрете го, тук ще починат невинни хора. Подбалканския път е много натоварен. Нещата са страшни. Погледнете. Увили са ги с някакви мрежи. Не знам дали мога да се види хубаво. Не смея да влеза на платното, защото минават доста коли. Увите са с някакви мрежи. Просто тези гради са загубена носеща способност, хора. Обърнете внимание, тук ще загубим човешки живот.